Представете си да започвате деня си само на няколко минути от един от най-красивите плажове по Южното Черноморие. Това са Каваците, място, известно с широката си плажна ивица, чистата морска вода и запазената природа. Тук няма усещането за претъпкан градски курорт. Има простор, зеленина, спокойствие и истинска морска атмосфера само на около километър и половина от Созопол. И точно тук, само на около 200 метра от плажа, се изгражда Sunny Gray Hills. Проектът предлага двустайни, тристайни и четиристайни апартаменти, подходящи както за семейна почивка, така и за целогодишно живеене или инвестиция. Едно от най-големите предимства е, че сградата ще бъде без такса поддръжка. Купувате собствен имот близо до морето, без всяка година да плащате високи такси за комплекс. Покупката е директно от строителя, без посредник и без комисионна от купувача. Помислено е и за един от най-сериозните проблеми по морето – паркирането. Към апартаментите има предвидени паркоместа, които могат да бъдат закупени. Така няма да губите време всеки ден в търсене на място за автомобила си. Получавате чист плаж, запазена природа, спокойна локация и собствен апартамент само на крачки от морето. Ако мечтаете за свое място на Каваците, свържете се с нас и разгледайте свободните апартаменти в Sunny Gray Hills. Sunny Gray – качество, сигурност и доверие.